Здравейте от нашото първо видео с Коко. Сме към пистата на Илия Босково. Към старото летище. Натоварили сме ВРЦ автомобила. Главният механик е плътно зад него. Разбира се, Емеленския с неговия ИС. И какво ще отидем да направим днеска? Целта на занятието е да убием 2 чифта гуми. Или кола. Примерно или кола. Като съответно, какво сме си приготвили? Един крик сме си взели, най-важното. И гайковер. Гайковер, да, защото сме модерни, не сме глупаци да въртим на ръка. Вече пристигнахме. Да сложим ръкавиците, че не щем да се цапаме. Да, защото какво беше с тези сръчки, пипаме и пички. Там са вози. Кой е истинския? Да, и той е истинския, той е репликата. Да го оставим да бачка, той е обичал да бачка. Нека му да еба, много е студено. Ето и вътре е доста добре. Взели сме си каквото ни трябва. Тук е много важно. Да, много Да, колко души са нужни за развиване на един болт? Поне 4. Включвам се отново, вече колата даже и запали. Ето тук е надписите, колко нямаше парички за него да му изкараме ЛПК с маркера. Значи колата е доста екстра, има и шибидак, даже вътре си има и штори. Его и този розни. Той колко добре, ама да умислим ние общаците. Ето той пъцката тук с шапки. Само искам да подчертая, че не съм пиян и не съм пил с нощ. Да е ясно. Аз даже не съм виждал ръки. Може би за пръв път съм на такова мероприятие трезвен. Да, Ама не е лошо чувството. той трябва да се отбележи, да се запише. Да, трезвен съм днес. било лошо чувството, Пламен да бъде Ама отрезан. до вечер нещо навацаме за нощ. Миленски ти. Иди. Тото и нещо са. Да. Радио някаква скола. Не, ама това е. Да, не работя. Я пак пробвам. Да, ще пробвам сега да видим по-речийски да сме. Кои са предните, те сме? Да. Те са преди. Яко да си? Да, те е речийка трябва да. И ето го и първия проблем. Прекарането. Ключа фръкнал някъде. Не мога ми я запалям. Имам ключ за всичко. Само някакво връзка, че гасиш наскоро. Напускай се. И я как го запаля, къде бе просто за Ключето. Ето. Ей, по-нежно ще май пака. Ето го е. Честно бе? Дръж го в тебе. Ще връкна. Той добре, че не е паднал там. Снимай дупката, улегчаване. Да, намерих. Намерих го намеря.
Значи колата е доста добре, няма проблеми. Продава се 2500 лева. Ето. Ето цена. Ай, какво съм? Дай газ! Ама догневай си. Это го, какво? Девочка. Давай. Не разъм нещо желязно. Това са стъпна единствено само след ето. Алкохол. Алкохол, да, алкохол. Имам жажда за алкохол. Ах, какви коли черни БМВ-та. Малката МК, Ето една резовка с автомобила. Вече на късми, аз знам. Малко усран. Хубава е колата, 20 била. Каза 2000, ще тя да я продаде. Ето и са каза циганска работа. Там ли са серия, бе? Гледай, тук втори почна веднага. Снимай, сега ще дръпна една ръчна. Добре. За феновете. Спонсорите на днешното видео са Карамел. много вкусно. О, карамел. Дай за малко. Чай, фърлек камерата. Колко купуваш? Пода падна. Олекотява. Аз не улекотявам, пода падна. Да се бачи не си улева. Кое? Това може да снемка, брат. Ето и е фена гитката. Имаме номер 1. Горката кола. Той кара назад. Да. Аз искам майка му да е глад! Продължавай! Аз как я ще пя? Давай, бе, пък ти карай! Арка е! Колко изпусна да бъда, само да брониш стайни.
нещо да кажеш? Кума ми е много прост. Ама я не ста чекат нам. Само настрани. Той се опитва, ама не знае. Може и по-нагоре. Нещо да кажеш, ще събираме информация. Обратна връзка за... Тая кола да направи 7 обиколки, още не умрява, не знам как става да сме. След малко ще се опита от Радко Димитриево да се заселят, къде влезе по-бързо.